През 2014 година на земята е дошъл един човек на име Исус Христос, който беше погребан и възкресен от мъртвите на третия ден. И след неговото възнесение на Петдесятница той изля Святия Дух върху своите ученици. На 14 юни тази година, 2014 година, от 17 часа, ние ще отпразнуваме заедно, като ви каним най-сърдечно нашата открита евангелизация в град Чирпан, квартал Кирил и Методий Запад, и се радваме в присъствието и помазанието на Исус Христос относно Петдесятница. Вярвам, че в този ден много хора ще бъдат изцелени и докоснати от Христос. Защото Божието Слово, Библията казва, че Исус Христос е днес, вчера и завинаги. Той не се променя. Той може да върши чудеса и днес. Всичко е възможно за този, който вярва, казва Божието Слово. И заедно можем повече за Господаря на жътвата. Нека покажем на обществото, които живеят около нас, че ние сме единни, ние сме обединени и ние сме сплотени в любовта на Христос. Като дойдем на 14 юни 2014 година от 17 часа в центъра на ромския квартал Кирил и Методий Запад в град Чирпан и покажем нашето уважение и почит не само към нас самите, но и към Господ Исус Христос. Гостговорители на евангелизацията ще бъдат пастор Мирослав от град Раднево, пастор Румен от град София, квартал Факултета. Поканени са други братя и сестри от други населени места. Поканен е доктор Неделчо Тотев, който е управител на многопрофилна болница за активно лечение град Чирпан, и кмета на община Чирпан, госпожа Кичка Петкова. Елате и заповядайте, за да може да се радваме всички заедно в присъствието и в помазанието на Исус Христос. Амин.